Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си направите този грим, използвайки палитрата Dead by Chocolate на Makeup Revolution. Винаги започвам всеки грим с нанасянето на база за лице. Тя прави фондютенът ми да се нанася по-гладко и меко и да издържа по-дълготрайно. Нанасям я като втривам съвсем леко и нежничко в кожата ми с помощта на двата ми пръста. След нея преминавам към фондютен. Аз използвам този, който е матов. Аз лично обичам да нанасям фондютена си с навлажнена гъбичка, с потупващи движения. След равномерното нанасяне на фондютен с тази голяма четка за пудра, аз взимам тази бяло прозрачна пудра и я нанасям върху цялото си лице, като я концентрирам най-много в Т-зоната и под очите. С нейна помощ аз запечатвам фондютенът и го карам да издържа по-дълго. След това преминавам към очният грим и първото нещо, което винаги правя, е да използвам база за сенки. Аз използвам тази на Essence, като я нанасям върху целия клепач и след това я разнасям леко с пръщчетата си, като я втривам в кожата. С помощта на тази голяма пухкава четка и този по-светъл матов нюанс, аз го използвам за база сенки. Нанасям съвсем малка част от него върху целия клепач, като го разнасям много добре. Следващото нещо, което правя, е да взема тази съвсем маничка четка и най-светлият блестящ нюанс от палитрата. Използвам го във вътрешния ъгъл на окото, за да просветля зоната там. Взимайки тази по-голяма четка и този златист нюанс от палитрата, аз го нанасям в центъра на клепача си, като не минавам с гъвката на окото. Нанасям го с потупващи движения. Преминавам към този тъмен кафяв нюанс. Нанасям го във външния ъгъл на окото и в свивката, като го концентрирам най-много там. Искам най-тъмната част да се намира там, за да може да направя така нареченият смолки ефект или ефект на градация. Взимам този по-светъл кафяв нюанс, който е до него и го нанасям върху него. Концентрирам го върху горните ъгли, за да може да направя градивният ефект. Също така се старая да преливам много добре цветовете. Сега взимам отново този светъл матов нюанс и нанасям под веждата, като преливам кафявите тонове. По този начин се получава много по-добро и лесно преливане. Имам най-светлият матов кафяв нюанс и го нанасям съвсем леко в крайчица на окото, като преливам надолу по очната линия. По този начин свързвам цветовете. Взимайки тази по-голяма четка, аз започвам да преливам цветовете, като на нея не съм сложил абсолютно никакъв пигмент. Намирам за най-удобно да се прелива с кръгови движения.
След това взимам тази по-маничка четка и съвсем много малка част от черното, като го концентрирам само в най-вътрешната част на сгъвката. Също така се старая да преливам с кафявото много добре. Взимайки тази по-голяма четка, аз пак преливам, използвайки кръгови движения. Това взимам моят ежедневен гел Очен Молив и го нанасям във водната линия на окото. Също така се старая да го размажа между миглите. Преминавам към нанасянето на очна линия, като аз използвам тази на Essence. Тъй като този грим е от тип котешко око с издължен външен ъгъл, аз решавам да нанеса моята ежедневна котешко очна линия. Последното нещо, което правя, за да завърша очният си грим, е да нанеса спирала. И това е завършеният очен грим. Преминавам към другата част на лицето, като за контур използвам толкова сянката на NYX и тази скосена четка за лице. Мястото, на което концентрирам контура си, е под скулите. Също така обичам да слагам малко и под брадичката. По този начин придавам естествените сянки на лицето, които съм отнела с нанасянето на фондютена. Също така обичам да нанасям малко контур върху челото и отстрани на носа. По този начин му придавам повече дефиниция. След това взимам тази по-малка кръгла четка и с помощта на която аз блендвам контура. Така се получава желаният ефект. По този начин всичко изглежда по-натурално и естествено. Естествено, и дварете на ружът. Аз нанасям съвсем малко от него. След него и дварете на хайлайтер, като аз използвам този от палитрата. На мен лично много ми допада и върви с този грим. Нанасям го на местата над скулите ми, съвсем маничко над веждите, на върха на нослето и на устните. Последното нещо към гримът ми, което ще добавя, е червило. С помощта на моята малка четка за червило, аз използвам това в шоколадов нюанс. То също така е много натурално и според мен много си подхожда с всички цветове от палитрата. И завършеният вид на грима е готов.
Ако ви е харесало това видео, много ще съм ви благодарна, ако се абонирате за канала ми, харесате видеото и го споделите.